Едно, две, три, четири. До средата три. Едно, две, три. До две трети. Две. Едно, две. Едно до долу. Сега горе три. Едно, две, три. Две до средата. Едно, две. Едно до две трети. Едно и едно цяло. Сега горе две. Едно, две. Едно до средата. Едно, едно до две трети. Едно цяло. Сега по едно. Едно, едно до средата, едно до две трети и едно цяло. Браво.